предишния епизод видяхте. Да, и днес един измежду вас ще си тръгне. Но дали е така? А! Искате ли днес да не отпада никой, но за сметка на това всички губите 1000 кредита? Да. Искаме. Да, искаме. Да, искаме. Да. Ясно. Трябва да има гласуване. Искаме. Искаме. Който иска. Напомням, че това е игра. Все някой трябва да отпадне. Здравейте и добре дошли в къщата на инфлуенсерите. Предишния път ви оставихме да чакате развоя на битката и това дали инфлуенсерите ще я изиграят. Продължихме им да жертват 1000 кредита за общо 2 седмици и никой да не отпадне, но те имаха противоречия. Сега ще видим как гласуваха, дали ще има битка и ако има, кой ще напусне. Абонирайте се за канала и станете членове за бонус съдържание. Също харесайте Instagram и TikTok-а на предаването. А сега, приятно гледане! 14 човека, как ще оцелем, брат? Взехме вече 100, най-вероятно ще вземат още днеска. Ма то не се знае до края на седмицата какво може да се. Ако останем с 1000 кредита, 14 човека, как ще едем? До края на седмицата ще имаме някакво голубо. Помните ли колко кредита ни беше месото, ориза и картофите? Не, това са супер малко. Бе, това е супер малко кредитите, ще умрат от глад. Няма смисъл, 2000 кредита, какво ще е доства? Няма. Не, 2900 ни вечно е минус 1100. От 5900 ще станат, бе. Това са 2900, ама пак много малко за толкова хора. Само пасти пено трябва да дадат. Не става. Напомняме, че тези кредити не са финални. Вие може да си добавяте с други мисии. Мислих, че сме много мислих, че сме много по-сплотени от това. Не, много е тегало, ще видите какво се почитане. Аз казвам мнението в крайни сметки. Всеки има право на глас. Добре, кой е за, нека дигне ръка. Аз съм за да вземе. Колегите май не са за тук. Аз съм той играто. Бе, оставете ги те да решат какво стане и това е. Бе, хора, то да след 3 дена пак ще има елиминации, бе. По-обре, един до отпад, го домираме оглад цяла седмица и накрая на битката да... Знаеш, какво ще стане, човек? Ще се избиеме. Не, сега започнахме с малки неща за хляба, Анджела и Рао, ти го пости... Не, почнаха са нещата. Сега реално с... Друга цяло, знаеш, какво ще стане? Имаме допълнително предложение. Да си останат 1000 кредита, но да бъде на разсрочено плащане. 500 от тази седмица, 500 от другата седмица бюджет. На кредит? Ние така ли не ще ги загубим някъде? Така, да, да, айде да ги оставим. Ако е на разсрочено плащане... То след 3 дена май ще има да се номинираме един друг. След 3 дена пак има номинация, бюджетът е седмичен. Как ще е тако? То няма смисъл. То след 3 дена пак някой трябва да тръгне. Аз ви казвам, че ако спечеля от тук и някой от нас отпадне, много ще се караме после. Как трябва да се справим? Казаха, че ни дават мисии за кредити, няма ги изпълняме ли бе? Ами днеска не ги изпълнихме. Да. Подредете се пак, за да гласуваме. Не знам, аз мисля, че ще се справим бе, човек. Все пак сме дошли да гладуваме, ние не сме дошли да ядем на свине тук. Някой ще ме нахрани ли? Ама ти какво очакваш тук да има бургери и пържоли? Е, много ясно. Аз съм дошла на почивка. Който е за да жертвате 1000 кредита? 500 сега, 500 от следващия бюджет. Да си вдигне ръката. Аз ако спечеля, после много ще им дрънкам на главата, че са направили, ако са направили грешен. Ще ги побъркам, заклявам се. Гласуването е категорично. Само един човек отказа да приеме тези условия. Това е Габриела. Габи, ще страдаш тази къста. Габи. Ще страдаш тази къста. Решението е взето. Никой днес няма да отпадне, може да се прибирате в къщата, таймерът започва от начало и след 72 часа ще отпадне някой. Защо всички да страдат и да бъде урязан бюджета, вместо нали, един да си тръгне, което така или иначе ще се случи. И също така аз си мисля, че ще имаме някакви задания или някакви мисии или по някакъв начин има ловка за цялото това предложение. Да, съмнявам се. Имам право да се съмнявам, нали? Айде, спокойно. Свърши. Това е. Дай ми една... Си нарушение. Да. Микрофоните са най-шибаното нещо. Да, не местим мебели. Микрофоните? Не загасате лампи преди, не знай се. Да не ги изключвам, докато влизаме, може. Да. Ами, аз не мога, затова го оставам на леглото и после си го взимам от леглото. На леглото? Да, не казвам. Лично съм доволен, че абсолютно никой не отпадна. Защото лично аз към всеки един от тях така изпитвам силна симпатия, ще ми е тъпо. Не си я признавам. Само Габи не дигна ръка, това мене много ме изненада. В смисъл, дори да не ти харесва, 9-10 човека са. 9 дигнаха ръка, ти не. Ти явно имаш нещо да ни казваш на нас.
Ами засегнаме колебанието на червения отбор със сигурност, защото аз пак казвам, аз ако бях, нямаше да се поколебая със сигурност. То наистина е грешно решение. И какво като? Не, нищо, просто... Да, обаче замисляш се, че ни пошлахме с един човек по-малко. Добре, ама аз това казвам. Това е играта в крайна сметка. Мен има някаква ловка. Има ловка и аз ви казвам. Ние пошлахме с човек по-малко. Да, знам и че знам. Ловката е да започнем да се караме. Това е цялата ловка. Ще ги изкараме тия кредити спокойно. Няма страшно. Няма смисъл да плачеш. Стига. Ще оправим, бе. Спокойно, нищо няма да ни стане. Абе, не сме. Червения отбор, може би не искаха да гласуват за. Смятам, че е разбираемо, тъй като ние четири човека от нашия отбор, двама бяха, че трябва да се гласува, нали, един вид да ни оставят всички, пък двама бяхме да не се гласува. Абе, не сме тук някакъв концлагер, живеем в скъпата къща, ще пием, ако трябва само вода, спокойно. Да, не се притеснявай, стига. Ще ви задържиме колкото се може повече, да ще правим кефове, стига, бе. Ние сме тук за експириенса, не сме за ни 15 лева. Стига. Малко съм разочарован, очаквах да си направим битката и просто някой да тръгне да си ходи, тъй като това е играта. В смисъл, ние сме ги приели тия условия преди да влезем и така трябва да ги спазваме. Нито се взимат цигари, нито се взима алкохол, нито нищо, което да се глези за миналата седмица, какво става за тази. Демек, това означава, че още две седмици ние няма да може да се навакса с бюджета. За да може един човек да остане за 3 дена отгоре. Защото ако насвалят по 3000, ще видите глад тогава. То ние сме на по 3000, брат. Не, не, на 3-400 сме в момента. Не, минус 1000 и минус още 6. Да, и още 100 и 1100. 3-400. А тия 500 от деска. 1100 сме на минус. 1600 са на минус. Не, сега сме 1100 на минус. А тия 500? Е, сега 1600. 3-400 имаме, бе. За битовизми да се караме нелепо. Мога да се караме за някакви други работи, има за битовизми и за ядене. Се караме при положение, че ние ядеме на корем. Да, три пъти на ден да, ядеме. Да, има да, хора да ядат половин хляб на ден. Да, че да, даже не три пъти ми се ядем и междинно. Да, ние си ядем целим. Почвате да се карате, не дейте. Не, не бориме да се караме. Моля ви, не дейте. Това име целта. Не знаем дали втората седмица ще са 5000 кредита. Ако втората са 4500 кредита, аз за това ви казвам. Майк, нали ще печелим повече кредити. С тези, които имаме, ще се справим. Пробайте се да не губим повече. Да, кредит. Много е важно. А дали ще спечелим? И разпределяме храната. Спечелим, супер, обаче да не губим повече. Това е. Само това искам да кажа. Разпределяме храната на порции. Според мен трябва хора да напускат това шоу, за да има излъчен победител. Останете на храката и щяхме да нарочат нашия отбор супер много и може би щяхме да сме от номинираните. Най-вероятно Габито най-вероятно ще е номинирана, което ще е доста тъжно. Принципно аз не бях съгласен, защото все пак това е игра. Смятам, че трябваше някой да се тръгне. Ама всички така решиха и аз се включих към тяхното решение да не се е делял. Да, ако спазваш правилата, няма как да те губят. В момента тук е така. Просто да се запазим това, което имаме, ще се справим. А имайте предвид, че много ни опустиха. Много така, е мепта. Така че нека се стягаме, дошли. Все едно почваме играта от начало. Айде, направо така ни да дадоха подарък, ако ме питате мене, защото да, първата седмица. Нека, нека да започнем все едно от начало. Айде. Всичко от начало. Айде. Пак да повторим това. Айде, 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 айде. Айде, дайте ръцете. Айде, къщата! 3, 2, 1, къщата! Кумба! Кумба, що не идваш, бе? Да, да, тук сме, къщата, къщата, да. След като вече са се прибрали, инфлуенсерите спекулират какво е щяло да стане, ако битката се беше провела. Кратко изглеждаше много интересна. Тая, дето бяха подготвили. Да. Това и супер много се ядосах и така ми стана такова емоционално, защото аз много се бях надъхла за самата игра. А беше готова да се биеш, да се бориш. Ми да, ама това и... Щеш ли да си последна според тя, ако... Не, нямаш да... Последна сигурност нямаше да съм. Сигурно само последния отпадаш? Да. Последна сигурност нямаше да съм. А затова и аз мисля като тебе, затова и ти го казах, като се прибрахме сега вкъщата, че мисля, че ще да се справиш добре на тази игра. Аз мисля, че всички имаха равни шансове, но просто си мисля, че аз... Та игра беше за стамина, за издръжливост. Да. Само това ще ви кажа. И аз така мисля. Което видях. Издръжливост и точност. Да, и аз така мисля. Нямаше нещо силово в нея, беше издръжливост, пъргавост. Това трябва да е. Смисъл, за сила няма как, защото примерно има жени, ако е само примерно... Не, то ще имаш силови със сигурност. Да, ама силова, разбираш ли? Не, да дизага 100 кила, да. Да. Килограмите за жените му са съобразени. Да. Според мен, ако има игра, която да, нали, да има включена и силова част, тя трябва да е комбинирана за отбора, не е примерно да е... Ще има и много индивидуални. Аз не мисля, че повече от две седмици сме в отбори. Мисля, че другата седмица ще напръснат нещо.
Но аз смятам, че сега, щом днеска не си тръгна, сега ще направят нещо да си тръгне пак, в смисъл. Да, може и това всичко да го правим, да сме просто прецакани с бюджета също. Аз за това се ядосах, защото реално две седмици бюджета е намален, а пък след три дни така ли, че ще си тръгне някой. Разбираш ли? Той кой ще си тръгне някой? 70 часа това кога? Неделя? Неделя. Да. А неделя какви ще има битки пак? Не, номинация само е. Или пак индивидуално. Не, номинация ще са. Но аз мисля, че са номинации, да. Ама те може да са и битка, и номинации. Може и така може да направим. Да, може да има и битка, и номинации. Пак да си тръгнат двама и ние пак ще сме. Да, примерно последните двама ги номинират. Не, бе, 1000 кредита са много човек. А, не, вижте сега, ако нямахме, може би, тия 1000 кредита, които вече ни бяха взели, нямаше да е толкова зле положението, ама минус 2000 кредита. Ох, бе, другата седмица на хляб и соли, какво беше? Аз си мисля, че ще има хора, дето доста ще се помрънкват другата седмица. Тя примерно каза, че не може без храна. Кой може без храна? Ми, напротив, аз както съм влезнала, супер много се ограничавам. С кое? Ма ние говориме, ти се ограничаваш от нормалните количества, може би, които ядеш, обаче можеш ли още по-малко от това, което сега ядеш? Ми, не знам. Ще ми стане нещо. Това се свикване, това е въпрос на диета и на свикване. Просто цяла седмица, ако ядем месо и картофи, ще го повръщаме накрая. Ето, не бе, не ядем само месо и картофи. Ма то като цяло няма супер много възможности, които да. Ние нямаме толкова много хора как да го сготвим това, иначе аз и манджа може да се правят в тенджери работи, ма една тенджера манджа не може да накарам 14 човека. А, аз това искам да кажа, плюс това трябва да гледаме, нали, храните, които готвим, да са такива, че дори с по-малко количество да може да те засити за по-дълго време, защото да, ние може да си вземем някакви изгъзици, ама ти като ще си гладен след един час, какъв е смисъла? Затова трябва да вземем двойно яйца на предната седмица, колко да, между другото яйцата. Със сигурност и хляб. Ма аз викам, ако някой е гладен, си може да време нещо, филийка или омлетче, да. Макар че няма много яйца. Ама може, ако сложим кашкавалче, такова да стане достатъчно. И чушки. Да. И домати. Да. Нещо такова и салатка може и това е. Та, тая салата, хубаво сме я запукали, ама да не вземе да свърши. А, не, той има много. Много ми е търсене за бебето. Даже преди малко ще ги да ревнем малко. За кое бе? Колкото не изглеждам такъв, че бих ревнал. Малко ми се залозиха очите. Ма как бе, не, става тегаво. И аз го усещам. Може и супа да направим с този боб. Виж, че става за супа. Ама супа, ако направим, няма да е достатъчно голям тенджерът. Тъй като Ивка не беше получила нищо от спечелването на предизвикателството на Александра Богданска, най-после от продукцията я награждават. А, пише нещо на телевизията. Ивки! Наградата ти е в на беседката! Избирам Ивка. Айде, отбор психопати! От вечер решите, Адорията, тук сме. Само до 10 нещо за пени, нещо за пени да не сети. Искам аплодисменти, аплодисменти. Саша е кутия цигари. Слушай, Саша е кутия цигари. Дали бе? 100%. Дали бе? Ама тук ще отвориш, да видим през всички. Пиша, че нямам право да я споделям с никой. Да я споделяш. А мога ли да ви я покажа? Не, можеш бе, как бе? Изпратете ме, хора, махайте се. Не, според мен е да я споделя, защото е нещо, което е... Не може да я сподели с нас, просто не мога да ползваме. Да, мога да видим, ние ще видим ако пуши цигари, къде ще я да пуши. Това е кафе. Това е кафе 100%. Пликче. Айде, кажи какво е. А нещо мъничко е. Искам да благодаря на Павел Колев и Цека, много добре ме познавате, момчета. Туп-туп за вас. Кли. Кво има вътре? Кли. Мога ли да я покажа всъщност, преди да не стане някой глава? Ти съм всичко ни пусна, бе! Да, разплаках се, не си, бе! Много хубаво ми стана. Е, знаех си! Чакай, да. Мамка му, брат! Айде, голема работа, един донат, два. Съжалявам, хора. Айде да ти е сладко. Благодаря ви, момчета. Изяждай ги, по-бързо. Ооо, много мило ми стана. Съжалявам. Не, няма да ям пред вас.
Ядеш и ревеш. Не искам да ставам супер нагла. Ама принципно тия деца спълнеш вътре с по-хуй. Само казвам, и те са много хуй. Благодаря. Един от шутовете в къщата, Кумбата, изпитва нужда да поговори и за по-сериозни теми. За здравето. Ама чай са, ти имаш офис за психология ли? А, да. Ама възможно ли от районите къде са ходи да им паник атаки? Не, нали? Нещо друго. От кои? От районите. Е, имах, аз имах. Ама когато са започнали? Ми от 20 годишни горе. И тук си хрънкиш болни. Да се е стреснал на психично. Не, аз си не се е бам. Оправих се с психолог по принцип, ама много тегло. Беше, в смисъл, много тегло бях. Имах в едно време по 6-7 на ден силни. Да. Ама в какво се изразява тия паника? Сърце биене, трепене. Да, не мога да дишаш, гадно ти на гърна, градите, паника, имаш краката ти изтръпват, ръцете, виждаш тунелно. Да. Тунелно, кръвното се вдига. Премерзват ти се очите, гледаш размазано. Да, да. А да, да, в такъв момент просто трябва да знаеш, че ще мине това. Знаеш, колко време сте държали? Ми, в първия път, то беше в Англия даже и то тогава беше затворено, не искаха никъде ме вземат. Около 3 часа горе. 3 часа бях, е така, се трепера целия и не мога да направя нищо реално. Колко и... на каква... А спрял ли си да ги получаваш или получаваш пак? Не, вече само симптоми имам. И то е... От март месец 2020 нямам нито на 21 март. Браво бе. До тогава ми беше последната, да. А ти на колко години си? 27 вече. Ага. Дърцам на Бургия. А знаеш как се оправих между от един асансьор заседнах в Англия и тогава се оправих най-ново. Защото ми се е за 20 минути там. И после като изнах се само хора и ревър и ми няма нищо. Ами той ако има клаустрофобия, смятай ако това му се прояви там край. Именно, именно, да, да, точно тогава, защото ми беше пика на това цялото нещо. То ми се отключиха агорафобия, клаустрофобия и още 7-8 фобия сил. И паника така за цел живот. Не му прави. Ще оправиш. А възможно е това, където са го задържали, да му е повлияло на емоционално ниво и да не го е изразил и това да го проявява. А да, може ли да го изчисти това? Може. Може да, с поведенческа терапия. С яко рев, рев мина. Аз не бях плакал 10-15 години. Ама ревът е начин за изчистване? Да, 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 да. Бях плакал, не бях плакал 10 години. Ами, представи си 10 години да си такова, че емоциите. Ема то аз не съм си ги такова, просто не ми се е плакал. Той е така тръм и той се спират на входа. На кой не му се плаче 10 години? Да. Аз съм ревал добре. Еми именно. Ама то човек нещо ми говорихме по телефона и той ми каза там някакви спомени нещо. И аз като се стих и ми трахах сълзите и казвам, брат, ще ти затворя ти от си. Викаш, брат, ще ме зади, викам регна. То нещо ме багна, викам, бата, ще ти затварям. Не ми затваряш, и казвам, добре. Ева, не можеш да не си вкара лашчето? Вика, искам сега да отидеш до огледалото, вика, добре, и вика, какво виждаш там? Аз викам и един п***, точно така. Взам да се изкъпя. Може ли да вляза с тебе? Е, какво толкова голяма работа? Няма сестра, имаш ли? Не имам брат, ако искаш мога да викна, ако искаш мога да викна и него. Мамка му, е, ако имаше сестра, шайка. Мога да викна и него, ще ти хареса, обещавам. Поради нарастващата липса на кредити, инфлуенсърите се разбраха да внимават повече с глобите, но очевидно не всеки го прави. Е, стига ли? Кой загаси лампата? Стига ли, кой ги загаси тия лампи тук? Аз нищо не съм загасила. Тие сега са събрали да ни го бият на купчина. Томи! Ау! Абе, вика, извини, мога да ти викам Томи, нали? Може, както искаш. Горе, да като спахте, беше ли загасено? Ами, беше загасено, май да. Кой е загасил? Нямам идея. Не е цъкнат, не е била цъкана лампата. От не е от сутринта пускана, 100%. И аз си мисля, че от сутринта не е пускана. Супер, още 2 кила. Още от първия ден, добре почнахме. Ех, леле, как спускаме тези факти, мамка му не знам. Все пак от продукцията не забравят да снабдят участниците с алкохол. Но отново с условия. Имате 10 минути, намерите ли спиете бутилката? О! Айде, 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 айде! Бързо! Бако Кумба, ставай! 10 минути да пием ще бутилка. Ще бутилка. Давай ми я. Шот, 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 шот! Бързо! Шотове! Бързо, бързо! Бред чаши. Шотове с ракия! А каква е наградата? Още една бутилка. Още една бутилка, ако се изпие това до 10 минути. Шотове с ракия. Чакай, че те най-шота трябва. Който не мога да пие, това е уиски. Който не мога да пие, да не пие. Ние ще го изпиеме, спокойно. Даже плювам. 10 минути да изпием. О, бе,
Ние пиеме за пет сам, бе! Добре, не, а, гаре, ето се събуди, бе, малко е нерви, дуп, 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 дуп. Чакай, да си кажа на здраве. Чакай, не бързе, бе! Кво правиш, бе? Да спада. Аре, дай, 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 бе. Дай на всички да има. Абе, пийте по-бързо, че имаме време, бе. Абе, 10 минути, бе. Абе, не мога да си пие толкова бързо, гле. Много е гадно, аз се вземах дома да гася. Не е гадно, черното. Много е гадно. Има ли още? Сипай, сипай, брат, сипай. Пи, пи. Червено Джони, бе, нищо му няма, бе. Къде е кумбата, бе? Хари, бе, пянка. Който ни пие, жена да ни види. Опа. Дай да пия! Дай да пия! Дай да пия! Свърши на здраве, свърши пиенето, айде! Айде на здраве! По-бързо да имаме 10 минутки. Ако не ма беше проклеено, нямаше да го пия. А може ли втората бутилка да е вино? Някой може ли да ни помогне? Вино, абе, уиски и вино да ни дават, бе. А, много ми е. Има ли кой не е пил? Аз две чаши ударих. Уиски и вино, ей, за момичето поне вино. Ние само ударихме тази бутилка, но не остана. Мале, това е ужасно. Бако, ние ще пием двамата. Много е гадно това уиски, бе, хора. Уиски след. Може ли? Може ли да не е скоч? Може ли да не е скоч другата бутилка поне? Да е бърбанче? Ей, поне има бутилка, мали. Аз не обичам много скоч. Обичам бърбан. Надявам се продуцент някой път да дадат и бърбан. Не само скоч да дадат, но няма значение. Много ми беше така топло на душата. Така би го казал, но не бях пиян със сигурност. Това трябва да имаме стоп рекорд. Давай, дай, 3, 2, 1, дай! Пий да направим рекорд, ари бе, комбаки! Дай, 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 дай! Уууу! Браво, бе, Габи! Easy game, easy life! Мали, Габи, от тебе не го очаквах, мила. Кумба, ти от сън директно на пиенията, това е живот. Ей, не бех пил уиски от 3 дена, добре ми дойде. Аз нищо не усетих, честно казвам. Първата чашка само аз шибна с сорок вече. Това е лесно, ставиш, не знам това топ. Е, ти от си, бе, това е половин гудка, бе. Това надо обирам чашките. Майко! Ще дойде и ще каже не е изпито. Как бе, бата, бе? Добре. Не, не, очаквам всичко от тия хора, мани. Не, бе, то... Ако искаш... Ние си знаем някакви неща с Бак Кутарако. Очаквам всички от тия хора. Къде намерихте почилката, бе? Е, оттам хора. Аз само се отворих очите и той ми търчи с уичкито. Има уиски, ма да го изпиеме. Ами, що имаш ти условие? Аз бех бата още адеквата, аз мисля, че са ни ми стана и шубрата. Изпиваме всичко, защото тия са измамници. Да, бързо! Ей, бързо! Бързо! Кава тук, бе! Сега да седеш! Рони! Бързо! Сядай! Бързо! Ела си насам! Ела си насам! Давай, давай, давай! Дай, бързо, бързо! Ръцете! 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 Внимавайте! Двете ръци! Двете ръци! Слушай се ми! Постигло! Постигло! Постигло два! Мале, че е много сънена! Ръцете! Ръцете! Леко, не дигайте ръце! Не дигай! Не си дигнах ръката, ако искат да върнат запис. Никой да не мърде, разбрахме. Маринов, отиди и вземи бутилката, остави я по средата на маса. Маринов, аз я видях бутилката, бутилката е на другата маса. Може да напочешиш? Ааа, че за много дълг! Може да напочешиш? Почеши я, къде? Къде те сърби? Ти нали харесваш и мъже, да се чешат жени? Мъж там искаш да те пипа. Добре, какво е в Смирнов ли това? Водка? Тихо! Водчица! Някой сърби ли го някъде? Айде, давай, поставяй го! Чета, тихо всички, тихо! Всички знаем за играта, никога не съм! Ако бъдете искрени, ще получите 3 литра вино! Ама още не са казали да мърдаме! Така, не мърдайте! Не мърдайте! Добре, никога не съм правил тройка! Чакай, чакай, бе, ти трябва да задам. Ти трябва да питам. Трябва да питам. Никога не си правил тройка. Не съм. Ужас. Аз съм правила с две жени. Не, бе, стига си викали, бе, да видим какво ще стане, бе, спокойно. Чакайте да видим дали ние трябва да кажем. И какво трябва да правим, нали, който трябва да по някакъв начин да... Който е правил действието, пие.
Всички си задавате въпроси, като се редувате. Може да махте ръцете си от масата. Ай! Кай, я сега? Я какво? Ама всички пием от бутилката ли директно? А, да бе, от бутилката. Фанем си правим кавали. Не, не, моля ви се, аз това нещо не мога го пия, ще умра. Аз обичам водка. Не, бе, дайте, чакайте, бе. Ама те ще дават въпроси. Така, първо. Разсипваме водката в 14 чаша. Добре. Така, започвам отново. Аре всички я слушат. Перси, аре сега вече се слушаме. Айде, почваме от Дино. Габи? Тук съм. Excuse me, sit on the chair, please. Mrs. Hi, aristocrat. Okay, boss. I'm no problem. Sitting, don't worry. Проблемаме на български превод. Аз си казах да седне. Тя седна, така. Добре, дай, брат. I have never ever... Говори на български, да. Да, даме така на английски, брат. Никога не съм правил тройка, повтаряме. Кога пием? Когато не сме. Когато си. А, така ли? Добре. Когато си. Е, аз пих да съм. Абе, обясних пет пъти правилата, бе. Когато не си, когато си го правил, пиеш. Да. Аз пинах. Ти си на ход. А, чакай, аз забрах да пия, сори. Дай ли бе, мила? Имате ли клипчета, аз защото имам. И аз имам клипчета. Яко. Никой не съм лизала жена. Е, б***а бе, брат. Но това беше много лесно. Искаш да види коя от нас е лизала жена. Никога не съм лизал женски стъпала. А, близа ли сте? Ехе, футвичи ще има така. Не. Куче. Мен има възбужда да ми лежи някой краката. Даже ми е кринч. Айде, де, айде, тихо сега, никой не го интересува. Давайте. Никога не съм правил секс на публично място. Здрава. Аз не съм. Аз не съм. Не съм бъзик. А, не! Не, не съм. Е, аз се пи още малко, рад. Ще може да свършиш. А, бако се на. Никога не са ми свършвали в устата. Ти колко си долен, дай му лумръсна! Пи не са прима! Заправям, бе! Мале, това е ужасно, бе. И на тебе ли, бе? Устата, ласно има! Аре, бе, това са нормални неща от живота. Повярвайте ми, че за мен е най-излагащо и не само за мен. Това не е излагащо, това е нещо супер нормално. Да. Никога не съм акала на публично място. Извън вкъщи. Не, не, говоря навън, навън. Не в туалета, навън, на улицата. В гората не си ходила, в гората не си ходила. Не. В гората кой не е ходил? Аз съм бил на палатка. Това в гората ми е любимо. Ама трябва някой да сипе такова. Сипи му на моят човек. Бако се напи. Това вика отвратително. Аз така гледах да наблюдавам реакциите. Пред мен повечето бяха искрени, аз за себе си бях 100% искрен. Никога не съм изневерявал. Ти колко си долна? Не на моя мъж. Няма значение. Да, няма, да, нещо, няма, той казва колко си долна. Изневерявала е, няма значение. Следващия, игра. Никога не съм лъгал, приятел, независимо дали е благородна лъжа или не. Това е абсурдно. Айде, разбрахме на всички! Това е абсурдно, това е абсурдно. Това е абсурдно, разбрахме. Смятам, че Габи леко не разбра нещата. После се включваше, ма тук, да, не, някакси много така ми беше объркана. Харесвам обаче, че всички взеха играта на сериозно и си отговарят като хората, защото това е интересно на играта. Ако някой лъжи, не е забавно. Дидо, винаги се харесва, като пият две уиските между другото. Да, страхотен е. Много харесвам така, страхотен. Понеже самата игра го те предпоставя, като виж, че други хора го правят, пият и нали си казват, че те са правили нещо или не са, те предпоставя да си кажеш истината. Бяхме много искрени, за момент бяхме забравили, че има камери, което е много свежо. Никога не са ме хващали на кълъп. Оле! Какво означава на кълъп? Дупка правиш секс. Стига, бе! Ба, аз съм дупкал докато спът, до мене май се лъжи. Дедо ми всички вата, няма човек къде ме пръща. Не, не са ме хващали никога. Да, водка не ни стига, дайте още. Абе, не си спомням детството, май да ще пина, не си спомням. Аз съм забравил кондоми. Да ме панат на кълъп и някой да влезе там, където правим секс. Да. И май се хващали. Случвало се, няма как, то бате. Майко, се извиняваш, миналия път не редяхме плочки. Никога не съм изневерявала с приятел на моят приятел. О, не. Какво означава това? Без приятел, какво е приятел? Сино, Бако, пия. О, Бако, не спре, пия постоянно. През секунда, млад.
може и някой да е поизлагал, но аз лично си казах за всичко. Как си за редното, за тройките, за всяки работи, защото това какво да го крия. Това съм го направил вече. Никога не съм носил прашки. Е, ти ме сипа. Ти трябва да ходиш. Абе, не съм сигурен, мисля, че съм носил на предизвикателство, така че ще пия, не съм 100%. Мале, напиха ни куче, аз съм пиян, кран. Не, първа почвам, още едно ще е специално за мене. По възможност правим какво така с Баха Котарако. Напълно бях искрена в играта. Никога не съм. Даже малко прекалено искрена. Никога не съм правил секс в самолет. Защото вчера... Бай, сериозно ли? Yes, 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 yes. Имам нов идол в живота, Тото, извинявай! Аз наистина съм правила секс самолет и то не е в частта. Аз може ли да питам как стана? Ами, беше си, защото ние двамата сме, бяхме доста сме. И двамата сме живи, господи. Бяхме доста живи. Сме доста такива експерименти. И той каза, бе, сега е момента да го направим, защото в... базикахме се, че само един на 10 000 човека е правил секс самолет. И ние двамата влязохме, стенахме заедно от седалките си, отивахме в туалет, наплявахме заедно, правихме секс, излязохме. Ама вие сдебрахте стюардеса, да няма да види, че ами никой, имаше и стюардеса, като влязохме, май нямаше, като излязохме имаше. Като излязохме, няма, то вече е свършил. Номер е на влизане, защото ще ви кажа, че не може. Само ще питам до къде пътуваш. Мога ли да не отговоря на този въпрос? Да, така ли дълга? Мога ли да не отговоря? Да, може. Да, шефката и вката. Аре, бако, ти си. Така, никой не съм правил секс с мъж. Аз бях честен, аз никога не съм спал с мъж. Ама, не, не, чакай, чакай да го чукаме или да сме заедно в партито? Бяло, бако! Не, бе, аз запитам дали аз трябва да... Не, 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 секс с мъж означава тройка, ако си ти и мъж и още една жена си правил секс с мъж, обаче не си... Ай, това е друго. А добре, травестит, брои ли се? Еми, бехме се наквасили с един приятел в Съветски град и цяла вечер ходихме да търсим някакви момичета, да правим нещо с тях, нали, се смееме. Обаче нямаше момичета, всички бяха затворили, в смисъл бяха приключили работа. И седиме на спирката и си крутуваме и по-време си покана руса главичка отгоре. И вика, момчета, момчета, какво правите? Не, вика, искате ли да пиете, аз съм с една приятелка? Викаме, супер, нали, двама брати, 23. И си пиеме, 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 замахме една бутилка уиски, още донаквасихме се и стана вече светлина, така влезна един лъч и видях тук една брада. И вика, а ти момче ли си? Момче съм. И, а той през цялото време говореше как ще трябва да ни прави тръби, такива тръби няма никой. Аз викам, бе, точно жена ми говори така, има нещо. И то какво е, имало един чифт топки отгоре. Аз мисля, че са само 4, те били 6. Защото момичето другото не беше тръвестит. Ама не съм правил нищо с, нали, не съм тръвестит. Свърши ни водката, смисъл, ние не мога продължим да играем по този начин. Имаме едно обещана уиски и вино. Виното е след това да. Дайте уиски и вино. Аз не съм. А, те казват, те казват. Секс играчки. Добре, айде да помагате, аре. На здраве. Айде помагайте. Яко ли? Аз не съм. За себе си ли? Само да питам нещо. Купих един масажор от Jumbo, дед вибрира и направо смених маслото на жена. Това брои ли са? Брои са, това е секс играчка, сърбай. Ама не, той е масажор, бе. Сърбай, бе. Айде. Смених маслото. Искам само да кажа, че аз Габи вече съвсем различно мнение за тебе. Защо? Ти пели от, пели от това на този въпрос? Ти си срещу мене долу-горе, чел, но обаче нищо не виждаш. Никога не съм говорил лошо за друг играч от къщата. Чакай да малко по смисъл лошо, а под лошо какво се разбира? Лошо, критика ли ще е, да го обиждам ли? Да, под лошо какво се разбира, защото то... Да. Никой не е обидил. Да, какво се разбира под лошо, защото лошо е примерно. Вероятно всеки е казал по нещо мъничко лошо и така зад кулисите. Дайте да пием за всеки случай, да не стане пал. Да, пием, пием. Всички да пием. Ами аз не съм казал нищо лошо. Всички са говорили лошо, тях така не кажа да прикрият. И аз ще да кажа. Пия, пия всеки ден, той е алкохол. Да ми напомни, че съм... Какво? Красавича. Стойте, свърши, бе. Стойте, свърши, тя играем предложение. Имаме предложение след това. За едно още една бутилка водка да имаме поне. И една кутия цигари, ще видите какво предложение ще... Айде за цигари да се борим вече най-накрая. Перси предложението. Е, това му е. Това му е прякора. Перси предложението. Далаверата, далаверата. Бако ме е провъзгласил за избавник. Избавник е, избавник е, няма това си избавник. Искам да попитам нещо. Нещо. Аз никога не съм говорила за никой извън къщата, в къщата, но един път, защото ми казаха нещо за него и казах, че няма да занимавам с такива комплексари. Обадиха ми се да ми кажат, че си говорил нещо против мен. Аз съм го казал. Да.
че някаква част и ти сме били в някаква част и ти сме били в някакъв конфликт. И аз казах, аз само че за първи път го виждам живота. Не, не, аз не съм. Алекс, малко крашна по хвай. Аз се крах само мисля, търгера, но то не било това. Не, казаха, че ти си казал, обадиха ми се даже, че си направи лайв, да кажеш, че си имал конфликт с мен. Не, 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 аз имах с едно друго момиче от лайф от Ергена, бяхме на лайф, тя беше при Бой Стар репортер и тя ме вика, нещо ми каза, сега си аз викам, а ти с какво занимаваш? Ами аз вика, не се занимавам, всичко имам си приятел да ми помага. И аз питах, ма ти инвалид ли си, защото имаш чужак да помага? И тя от това пуша. Ама не, те казаха, че специално към мен не си. Не, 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 имаше някакво момиче от Ергена, не помня коя. Да, и тя каза, там тя ми каза, че съм комплекс, аз викам да не ми на сета. Да, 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 да. Чакай секунда само! Тревата, наркотично вещество. Да, то всичко се смята. Кое тревата? Да, да, да. Кое наркотик? Майко, не си виновна, ти просто. Я пак никога не съм употребявала наркотично. Ако тревата е наркотик. То бяха еласки, то бяха неща. Ти направо, дайте едно шише назад, дайте едно шише назад, бе. Бум, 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 бля. Никога не съм арестуван. Татко не знаеше! Трапничкаме си бипацница в някаква чаша вода. Тука, тука вече минаваме. Стига бе, те си вече арестували ли? Никога. Мене сме. Изумяваш се, нали? Да. Аз съм културно момче, за какво ме арестуват? Не, ще отказваш бой и такова. Не, не каза ли, че си имал някакво побоище и е такива и аз заради това? Не, имали сме... Ама то не е никакъде от побоище да те арестуват. Скарвани е бутаници, да. Да видим празни чаши. Ей, браво бе! Ей! Какво на здраве ни избахваме като литра? Това не е малко, брат. Доста. Искам само да ви покажа какво е моята чаша, нали? По-малко, по-малко. С тебе имаме много малко, брат. Да. Загушкаме тази вечер. Аз се притеснявам за вас двамата. Особено за тебе, защото вече си леко пиян. Не си мислиш, че съм пиян. Но той не е. Далеч от пиян. Ние сме били на рожден ден в колегата Динов. Беше страхотно. Помниш колко си смихме? Направо се направихме на... 400-та до... Да, скоро. Намети маскарад. Намети маскарад в 4 сутринта. Защото иначе няма колеж. Да, пия, пия. Само най-големите пиянци пият чиста водка или водка с вода. Само най-големите пиянци, брат. Водка с вода? Да, водка с вода. Това е скандално, водка с вода стига. Или чиста водка, ние сме алкохолиците стига. Едно мезенце си долна, само ли мирише пръста, това с пръст с денцка мишката. Е, само може да кажем България, Павка и Цака и продуценти, и режисьори, и тона режисьори. Успяхме, да. Кари. Три дена мъка, три дена мъка, измамници. Три дена вечка. И ни е малко, и е моме още, малко ни е. Никой не отпадна, но някой не го приеха добре. Също разбрахме доста тайни за инфлуенсерите, които никога не сме чували. Сега ще има нещо, което е зародиша на най-големия скандал през сезона. Как от играчка ще стане плачка, ще видим сега. А вие харесайте и споделете епизода, за да достигне до повече хора. След леката почерпка, Ивка и Перси имат специална оферта за шоу, след която не всички ще останат доволни. Така, слушайте ме само много внимателно, бат. Има предложение. Гласа на къщата ще бъде излучен още тази вечер. Всеки един от участниците ще бъде приготвен. Управен, управен с хореография. Хореография, абсолютно песен, водещи, жури дори ще имаме. Некои няма да участва още с жури, естествено. Столове. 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 За една шивана кутия цигари. Една. Тази вечер ще бъде излучено всичко. Тази вечер. Тази вечер. Преди това обаче искаме да получим кутията. Ако не го излучим, не го обявайте. В смисъл, да. Не. Е, не, не, не. Ако не го направим цялото, смисъл. Това е, имам преди. Е, да. Добре, ако не направим това, което сме обещали, може ни го убите с до 500 кредита. Една кутия цигари, давайте. Цяла вечер ще има шоу. Да, обещаваме. И ще изпиеме виното и ще напиеме стараме на свине. А, да, така. Една кутия, това е предложението. Не може да се откажа на него, не се. Верно. Абе, Кумба, ти трябва. Тя ще го използва постоянно. Предложението прието при неизпълнение гола 100 кредита. Айде! Айде всички, всички! Айде, айде! Много голяма шостичия! Айде, айде, айде! По една песен! Ама няма значение колко е дълга, нали? Но, ама време да си подготвим песните, аз искам да си я подготвя. Трябва да наготвя и изчакайте малко. Габи, имаме време да се подготвиме. Изчакайте, трябва да се подготвим. Цигарите сме се разбрали преди това. Дайте цигарите и почваме. Да пушим по един фас. Хора, аз не мога да пея. Съжалявам. Между другото, много голяма простия за една кутия цигари. За мене трябваше да е... Трябваше да е поне ни 200 кредита. Цигарите са преди началото на състезанието. Очаквам ги тука или няма да има шоу. Ивке! Ивке!
Ето, пример, нямаме червен пипер, нещо, което не трябва. Ивке, Ивке, да. Само да ти кажа, че можеш да направим предложение за червен пипер. Черен пипер, аз боба не мога го наготвя, нещо, което всички ще имаме полза. Верно ли, бе? Ами да, няма червен пипер, няма черен пипер. Дайте, говорете нещо. Е, това... Абе, вие нормални за червени черен пипер, бе. Добре, бе, и червени черен пипер. Моли ми, че коле ще изпадна истерия, бе. Значи всеки да се избере по една песен, която иска, която му се струва. А не може ли да е нещо оригинално 20 секундно? Може да е нещо оригинално. Всичко може да е, не е звучно, да. Да, аз съм в журито, ти си водещ обаче. Добре, аз съм водещ, окей. Ти ще бъдеш водещ. Журито е Гош, аз. Ама ние не сме всички. Предложенията продължават с пълна сила. И този път Митко има такова за тайна мисия. Надявам се да ме чувате. Дано да ме чувате. Ако ни дадете подправки, ще бъда изключително долен. Защото аз съм от жирито. Ако искате, ще бъда много гаден с всички участници. Ще им говоря абсолютни идиотщини и гадни неща. Ако ни дадете подправки и някой кредит отгоре. Казвам ви, обещавам ви, ще бъде зрелищно, ще бъда адски гаден. Ние не може да сме жури. Аз съм жури с Митака. Ние се разбрахме и аз да съм жури по-рано. Да, помниш ли? Ама... Аз за цигари, защо да пия за цигари, като не пуша цигари? В случая. Ако беше за нещо полза на всички, да, но ако е за цигари, аз не пуша цигари. Добре, окей, окей, аз ще бъда вожд с Перси, ти се жури. А Габи? Ами аз съм журин. Пейте така както сте. Ти ли си водеща? Аз кой съм? Двамата сме водещи. Добре. Защото Анджи, да си готова обаче след 20 минути. Готова съм. Аз съм готова. Да се обличам. Аз съм облечена. В очакване на шоуто, Митко и Алекс са в приповдигнато настроение и обсъждат изминалото предизвикателство с алкохол. Не сме безгрешни, но сме истински. Имаш да алкохол на Алекс. Обичаме и тези, дето ни нападат, защото имаме добри души. Души, които могат всичко да прощават. И цигари да павкат. Пример. Да, пример. Почват да стават филми, крамци. Усещаш ли? Аз издадох много неща за себе си, дето... Па си жива и здрава, бе. Ти си човек, какво? Па и си убава жена, какво? Да не правиш такива неща, кога? А аз съм доста по-голяма, нали? Да, бе. Но, това беше истината. Признах си всичко. Аз получи съм казал всичко на жена си. И за тройки, и за глупости, и за... Аз нямам. Всичко. Мен, ако един мъж не ме приема такава, каквато съм, той не е мой мъж. Това ще го кажа още веднъж. Ако един мъж не ме приема такава, каквато съм, той не е моят мъж. Точка. Даже удивително мога свърши. Примерно. Айде. Знаете, познавате пердала верата, нали? Аз съм дедо... Така. Безмозъчния? Да. Все тая, няма значение. Дедо безмозъчния. Дайте ни за фолда. Да може да си гледаме на него текста и да изпеем цялата песен, докато хората, които гледат, да наникат и да правят мелодията. Време е за шоу! Очакваме публиката на дивана. Нямаме публика! Не, така ще е по-добре. Слушайте защо. Само давам идея. Защо публиката на дивана? Дивана ще може да прави ритъм, ако се наложи. Добре, нека... Всеки един участник ще минава на дивана. Точно така, всеки един, да. Всички... Да сме ама, всички на дивана. По-добре да представяме човека, да му зададем два въпроса. Да, бе, ма точно го представяш от дивана, обаче ще бъде да прави три тъмбе, брат. Всички на дивана и ще пляскате, ако трябва. Айде, всички на дивана. Време е да посрещнем водещите на шоуто, гласа на къщата! Ева тук. Ще премина, колешки. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ивка Бебе. Аз съм Перси. А вие сте с гласът на къщата! Спокойно, има време и за вас. Днеска сте се впуснали в едно музикално приключение, в което предполагам, че ще открием гласа на къщата. Ти как мислиш? На същото мнение съм, само да има адекватни участи и без пияници. Сигурно съм, че няма да има пияници. Обаче, поне сме в музикален формат, колега, мисля, че е редно да започнем с песен. Време. Колеги, моля, музика!
Допреш ли друга да си мъртъв, обещавам. Не си ти, ако не ме бесиш. Не съм аз, ако не ти го върна. И когато гадно се държиш, обичам те, но няма да се върна. Не си ти, ако не ме бесиш. Не съм аз, ако не ти го върна. Допреш ли друга да си мъртъв, обещавам. Аз вече. Мога ти подавам, няма да си гръдна. Силни аплодисменти за моят прекрасен колега. И за колежката. Така да е. Мисля, че в музикално реалити няма как без жури. Ти как мислиш? Безспорен факт. Време е да представим журито, изключителните рекати и страхотни таланти, особено колежката по средата. Добре, нека да започнем с колегите обаче. Той е един млад рапър, един уникален талант, един уникален мъж. Кой е той? Никой не знае. Кой е той? Вие знаете ли публиката? Не. Ми. Худа f**ки из дед гай. Добре. Худа f**ки. Искам вашите силни аплодисменти за гол! Ела сега да ми кажеш какво очакваш ти от гласа на къщата. Ела само насам. Значи тази нощ очаквам... С камера. Към камерата, колега. Към камерата. Тази нощ очаквам... На долната камера. Спокойно, се преснем. Спокойно, времето минава, всичко е наред. Ето е камерата там. Аз съм спокоен, аз съм спокоен. Да. Малко по-назад си много висок. Така, всичко е наред. Действай. Така, тази нощ очаквам много интересни битки, много интересни песни и много талантливи участници, така че let's go! Браво за колегата, браво, браво, браво! Силния паришмент и за гост! Може да вземе своето място. Нека обаче да видим тази колежка по средата, коя е. Тежката колежка от индустрията. Най-върлата дама в шоу-бизнеса. Госпожата, която възбужда всички мъжки сърца и не само. Силния паришмент и за Анджела! Много ни е приятно. Здравей, здравей, изключително, драго ми. Кажи ми ти какво очакваш? Аз очаквам да открия следващия талант на къщата за 2023 година. Кратко, точно и ясно. Какъв стил музика трябва да пее следващия талант на къщата? Аз мисля, че трябва задължително да е чалга. Това е страхотно. Това е страхотно. Благодарим ти, очакваме да оценяваш безпристрастно. Разбира се, аз съм безпристрастна. Силни аплодисменти. Сега! И като за финал, но не, за последно, не на последно място, човека, който държи 7 компании за продуциране. Човека, който е българския диджей Кали. Човека безсмъртие. Човека рап. Човека композиция. Човека само ако бях. Да допусна... Ние пак я объркахме. Не, всеки няма значение, ние сме музикални инвалиди. Нека да посрещнем, кой? Мариано! Искам само... Искам само преди да започне да си изпея песента както трябва. Аз песен не пея за без пари. Само към камерата, такъв е, такъв е нагъл. Песен не пея за без пари. Тая вечер най-вероятно ще ме питате какво очаквам. Какво очакваш? Очаквам нищо, най-вероятно и това ще получа. Дъно! Имаш предвид дъно, така ли? Дъно! Дъното ще има високо. Ясно. Искам да кажа, че това е лошото ченге тук е май на журито. Така е, така е. Лошо ченге ли си? Па не знам, ако са добри певци, как да бъда лош? Добре, как са участниците? Има ли настроение? Супер! Ще помоля само журито да се обърне, към участниците. Колега, само заповядай. Ти вълнуваш ли се? Изключително много се вълнувам да видя колегата Мариан, в който ги сравни с дъното на земята. Не съм ги сравнявал с дъното, той е висок. Имайте предвид, че ще очаквам от всеки един от вас мнение, всеки един участник, който мине пред вас и оценка от 1 до 5. Накрая на вечерта ще бъде сумирана и ще има победител. Виждам тук всички наши участници, силни аплодисменти за тях! Как е настроението в къщата? Добре. 10 до 10! Притеснени! Притеснени сте? Кой най-много заслужава да спечели тази вечер според вас? Аз. Добре, добре, имаме претенденти. Окей, сега кой ще бъде първи от вас обаче? Веси. Веси, здравей. Здравей. На колко си? На 23. На 23 с какво се занимаваш? Ми по принцип никога не съм се занимавала с пеене, с моделство. Коя песен ще ни изпееш? На Слави Трифонов, Жива рана. Силни аплодисменти за Веси и малко заповядай микрофона. Благодаря. Ние излизаме колега от кадър. За мен, разбира се. Унази нощ
Когато бях далеч, ти ме викаше, нали? Но твоят глас не стигаше до мен, заглушен от чужди лъжи и от Бог. Тихо там, бе, един оценяваме. Те проклех за това, че отново съм сам и боли любовта. Боли и ръцете си мразя аз, защото друга прегръщах тях и до кръв прехапвам устни пак за това, че не целувам отново теб. Жива рана за мене вече си ти. Стоп! От начало друга песен искам да чуя, защото виждам, че имаш талант, но нещо ма, тази песен не е твой. Ма чакай цялата песен обаче, трябва да изчакаме. Това не е нейната песен. Па тя е казала стоп, ти кво? Това аз съм жури, аз казвам стоп. Цялата песен не слушаме, така е по формат. Не. Цялата песен. Искам някаква друга песен да ми изпееш, защото виждам, че имаш талант, но тази песен не е за теб. Какъв талант има? Тихо. Мис, за съжаление не съм подготвила втора песен. Сядай си. Силният аплодисмент и за Веси! Веси, искам да попитаме публиката, вие как оценявате Веси от 1 до 10, защото за нас беше десятка. Журито е доста скандално в момента, както виждате. Десетка за Веси. От 1 до 10. Добре, нека да попитаме всъщност кандидат, как оценявате Веси? Аз я... 10. 10, всичко 10, 10. 10, невероятна, браво Веси, браво! Браво! Веси получава 10 от публиката, но журито по никакъв начин не се впечатлява. Журито обаче не остана. Само ние ли имаме уши на главата? Какво ста? Само секунда. Моля, обърнете се, спазвате регламента. Да. Имате хонорари, господа и госпожици. Така, колеги, на мен също много ми хареса Веси, но искам и ние да изпаеме жива рана. Първо десен крак. Готов ли си? Унази нощ, когато бях далеч, ти ме викаше, нали? Окей, нека да се останеме само водещи. Да. Колега, обаче, според тебе мъж или жена ще е следващия претендент? Според мен ще е жена. Жена? На мен подай микрофона, като имам колешки. Извинявай, да, аз съм свикнала. Да. Мъж и микрофон, нали знаеш откъде се хваща? Да, разбира се, да. Да. Така, нека обаче да видим кой ще е следващия претендент. Дует ли? Дует ли? Вау, колега! Изключително! Ти очаквал ли си това да бъдат дует? Никога. Не виждам до момента във формата гласът на къщата. Здравей, как си? Супер съм! Ще правим дует с този мой... Съотборник Томас! Кой беше това? Откъде се познавате? Да, вие откъде се познавате? Към камера. От Игри на волята! От Игри на волята се запознаете! А между вас има ли искри? Няма. Само пламъци. Добре, нека да посрещам с бурния полисмент и пламъците в нещата. В нещата битка в... Нори! И Томи! Защото какво? Това е гласът на къщата! Айде! Беше слънчев ден, случайно те откри. И в знак на обич стих ти посветих. И потърсих те в забравен бряг на любовта и песента. Обривина мечта. И казвам, че без любовта, да, проза и че бил света, да. Но дали гори, те справим от любовта гори. Всички! Нека просто две следи, да оставим аз и ти. Този свят студен, бъди до мен, бъди до залезния ден. Да. Браво! Благодарим! Аплодисменти за двамата участници! Силни секунда, останете с нас, искаме ви тримата съди да се обърнат, обаче виждаме вече първи обърнат стол! За първи път това шоу! Вау, искаме да питаме, Анджи, всъщност какво те впечатли в този дует? Силно впечатлена съм от гласа на младата дама, както и от мъжкото излъчване на господина. Имаше и хореография, доколкото видях, от 1 до 5 давам 5. Доволна съм. А 5 ли давате? Добре, искам обаче да чуя и останалите гласове на журито.
Гош! Специално, моля те, колежки, специално питаме господина, който е ядосен на абсолютно всички. Вие за какво се мислите, господин? Това е фънки. Имам предвид, поканен сте, платен ви е хонорар. Само извинявайте. Поканен сте, платен ви е хонорар. Ние сме журите от BTV сме. Кажете. Не сме от BTV. Аз се чуя TeliPSD. Си извинявате, моля да кажем нещо ние. Да. Разбира се, да. TeliPSD, не е ли пляскат лошо, не мога да разбера. Абе, къв си ти, бе? Я му учи там. Господин, успокойте се. Господин, успокойте се малко. На кастинг сме. Господине, вие за къв си имате? Па, имам 18... Дай да... Не, той се чува и без микрофон. Между другото, ще извинявате, ма аз искам да си говоря каквото ми е криво ми е. Искам си го изкарам на всички вас. Точка по въпроса. Благодаря. Гош, искам да чува вашето мнение. Преди това, моля, кажем водещите, нали трябва господи, да има... Господи, казах ги се успокоите. Само секунда. Чакай, нали журито трябва да има тежест? Вие ако вървите срещу... Викайте му сото. Ако вървите срещу нека, нас... Нека, не си направи се тук, нека да чуем Гош. Минете малко, да. Да, окей. Нека да чуем Гош. Така, изпълнението ми хареса, имаше заряд, имаше енергия, но просто не го усетих на 100%. Давам ви 3, продължавайте напред, с интерес ще следа вашето представяне и развитие. Аз ще дам примерно, много едно, ще дам едно, защото ви всички пяхте. Айде да не пеят всички, да пее който ще пее. Става ли? Прав сте. Окей. Добре, обща оценка 5 плюс 3, 8 мале, и 1, мале. 9. 9 оценка от журито, заповядайте, нека да видим обаче публиката какво ще реши. Самочувствие до небето, вика. Аз имам 18 милиона, бе. Ами шегуваш се, бе. Шегуваш се. Какво мислите за решението на журито? Мисля, че беше обективно, с изключение на това големия на синият стол. То въобще... Тъй, то като пробваме в един формат, айде да пробваме просто един формат. Господи, успокоят се малко вече. Аз съм най-големия. Не съм дошла да правим скандали. То така, аз най-големия. Да, успокоят се. Нека колежката да се колежката искам да питам, здравей. Да. Мори, ти как оценяваш своето собствено представление? Ами ние дигнахме много настроението. Ние дигнахме много настроението, енергията, така че мисля, че си беше за пълна петица и да. Общо пет, да, може. Да, не. Айде, добре, после ще си дам едно предложение към... Да, успокойте се, госпожа. Има 19 точки, колега. Силни аплодисменти за Дарени. Аплодисменти, господата! За Нори и за Томи. Има 19 точки. Добре, хубаво, окей. Ами, мисля, че е много интересно се развият нещата в... Гласът на къщата! Нека да преминем към следващия участник и колега. Моля ви се, това е журито. Ние трябва да се отнесаме към него с уважение. Абсолютно съм съгласен. Окей, нека да видим кой е следващия участник. Тук имаме едно усмихнато момиче, което ми е много познато от едно друго реалити. Кое е то, колега, знаеш ли? Според мен е Ергената. Дали от Ергена? Любовта. Любовта не се лекува малко по-късно. Извинявам се. Да. Извинявам се. Добре, обаче искам, понеже имаме човек от Ергена, искам всички на 3 заедно да кажем много мило. Готови ли сме? 1, 2, 3. Много мило! Александра, здравей, здравей, как си? Здравей, много съм добре и добре. Тя е подготвена с микрофон. Да, разбира се. Ти да видиш. Откъде ви е микрофона? Ами, лично подарък ми е от Ергена 1. Оу, безумие. Силни аплодисменти! Аплодисменти! Алекс, ти какво очакваш от себе си тази вечер? Очаквам да покажа себе си, да изпея 2 невероятни песни за това невероятно жури. Да. Две? Точно вау, така. Вау, вау. Мисля да покажа на красивия син стол, че ние можем да изкачим дъното. А кой най-много искаш да ти се обърне? Синият стол. Добре, стискаме ти палците и пожелаваме успех. Благодаря. Силни аплодисменти за Александра. Не сме безгрешни, но сме истински. Обичаме и тези, дето ни нападат, защото имаме добри души. Души, които могат всичко да прощават. Не сме безгрешни, но сме истински. Добра енергия, звучи. Обичаме и тези, дето ни нападат, защото имаме добри души. Души, които могат всичко да прощават. Добре, имаш още една песен сега да помислиш. Сега ще изпея една от моите любими песни, посветени на моята любима приятелка Ева Георгиева, първата жена. Ама да малко по-очи са ранят. Обичам те, разбира се. Извинете. Отивам там, име няма, име няма, нямам имена за теб. Отивам там, име няма, име няма, слънцето стана лед. Ще остана по-добре сама.
Да браво! Ме намериш, няма браво! Да. Това съм аз, мили хора, артистично, но забравяща. Силни аплодисменти за Алекс! От другата страна. Ела, Алекс, между нас. Страхотно представяне. Искам само да кажа. Отивам там, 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 име няма, име няма, нямам имена за теб. Отивам там, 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 име няма, име няма, слънцето стана лед, да остана по-добре сама, да ме намериш, няма да остана следа. Ей, това момиче е там, където преди малко я оценихме. Защо не пя така на сцената преди малко? Да бе, па и аз това се чудя. И аз това се чудя. Уникално изпълнение на песента, мила. Колешке. И текста знаете, и текста знаете. На Нори ще дадем обаче втори шанс, може би след малко. Според мен всеки трябва пее по две песни, да е по-честно, защото тя си трябва две песни. Не бе, да, ще едва една ги трябва, седи си мирен. За първи път, колешки, за първи път се обръщат три мачовека от джури. Не, двама, той не се обръща. Така, имаме два обърнати стола, което е прецедент. Това е прецедент. Как мислиш? Колеш ще зададе въпрос. Мисля, че журито усети сърцето, с което пея, не знам гласа, с който пея. Как е, ще го видим след това, но сърцето, с което пея, което добре, е важно. Добре, обаче синия стол се обърна в крайна сметка. Първи при това. Първи се обърна синия стол. Защо се обърна първо? Защото той има вкус. Нека да чуем журито, колега. Абсолютен факт е. Имам вкус, ама за жени, защото знам, че се отрегена, викам да те огледам, затова съм върна. Само за оглеждането ли беше? Да, първата песен беше добре, като запя, втората ми се искаше да се обърна. Така ли? Ясно. Нека чуем втория човек от журито. А на мене ми хареса излъчването, енергията, няма значение дали пия добре, хареса ми, има желание, ще се научи, нека да продължи това напред. Това означава ли, че не е пиала добре? Ами, справи се, но има още какво да се желая. Над дъното ли е? Над дъното е, малко над дъното. Добре, нека да чуем и Гош. Гош, на тебе какво не ти достигна да се обърнеш? Изпълнението беше добро, хареса ми, имаше енергия, но сякаш има над какво да работи, така че затова не се обърнах. Хора! Не се притеснявайте за мен, Алекс, ще се справя в живота, в моя талант. Алекс, обаче все пак да не забравяме, че ние сме в кастинг и трябва да ни дадат оценки. Да. Нека да започнем от синия стол. Колкото бяха песни? Колко? Двойка? Благодаря ви за това се чест за мен. Благодаря ви. Двойка. Нека аз ще ти дам оценка 3, за да можеш да се ентусиазираш за напред и за следващия кръг. Това не е клише, по принцип клише. Да. Завис. Аз също давам 3, имаш стимул да продължаваш да се развиваш, понеже си интересен персонаж и само нагоре. 3 плюс 3, 6 и 2, 8. Точно толкова години ти трябва да спробваш. Благодаря ти, ай! Ле-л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 е-
Батър. Колежка, извинявам се. Да. Но тази публика би изглежда малко пристрастна. Зави! Няма нито един момент, в който тя дава по-малко от 10 на един участник. Публиката... 10! Добре, значи Александра има 18 точки. Силна полисменти за Александра. Журито мисля, че е много-много така въодушевено за следващия ни участник. Кой е следващия ни участник също? Тук виждам една TikTok звезда. Най-големия в бранша! Човек е Лукс! Човек е Да Винчи! Ставам ли? Забивай, Кутарачи! Силна полисменти за Кутарачета! Заповядайте, тук сте, господин, да се пресенете, да. Да, тук. Този глас ми е познат от някъде. Госпожо, успокойте с хероина. Вашето впечатление за формат до момента? Ами смятам, че всички са много слаби, сега ще ти разбия и готово. Кутарачи, кажи ми тебе какво те доведе в гласа на къщата! Мъжа му! Да, търся си мъж. Търсиш си мъж? Да. Добре, кой от журито мислиш, че може да ти бъде мъж със сенспокоен? Ето, с розовото. Добре. Okay. Благодаря ти, Боже. Какво ще пееш? Какво ще пееш тази вечер? Моята песен. Твоята песен? Да. Авторска песен за първи път тази вечер. Аплодисменти! Дай Боже за последен аплодисменти! Айде, ставайте, ставайте на крака. Айде, ставайте, без ставайте. Да почваме, така. Лукс и пари, всичко тук е в евро, дай ми още малко, връщам всичко дребно, хай с Кутарач, аз съм като кокаин, репликите много, оригинала е един. Хабиби, хабиби, пак ли се филмираш и на всеки ще цитираш, хай с Кутарач, да, хабиби, хабиби, след мен валираш, наличен баланс по сметката 0 евро. Силни аплодисменти!
Искам вашата сигурна пресмените за единствената... Единствената ли ще авторска песен тази вечер? Да. Единствената авторска песен тази вечер! Колежки, имам един въпрос към участника. Откъде ви даде тази идея за... като текст? Еми, все пак да си имам песен и аз. Всички имат песен и аз. Лукс и пари, така ли? Да. Откъде ви идва тази, този нагон към лукс и парите? Е, как? Лукса или парите са по-важни? Парите. Доста добър отговор, обаче искам да чуем мнението на журито. Нека да започнем от най-тежкия, най-готиния и най-грубия член на журито. Не бързайте вечер. Обаче. Какво не ви впечатли в песента на господин Котарак? Па, виж, не знам. Може би ако беше хетеро, сега се обърна често. Добре. А какво ви хареса? Че си останах къде бях. Добре, ти разочарован ли си от това? Не ми пука. Обаче Анджи се обърна, колега, завлязате абсолютно ли? Да. Анджи даже стана на крака, имаше хореография от... Ето тук е въпроса. Какво ви впечатли? Да я вода в Дубай. Впечатли ме това, че е авторска песен, това, че той е измислил... Нали ти си измислил някой друг? Аз. Сигурен си? То си личи, бе, личи си. Кое? Хареса ми това, че е авторска песен и това, че имаше хореография, затова му давам оценка 5. Вау! Вау! Гош. Виж, на мен ми трябваше много малко да се обърна. Наистина още малко повече енергия, малко повече професионализъм, но с времето ще го отработиш, така че давам 3, продължавай напред. Добре, ще дойда пак за да видя. Окей, 5 и 3, 8, нека да чуем обаче и твоята. Може ли да дам 0? Едно тогава. Не. Поне едно. Знаеш какво? Дам ти 5, бе, да ме харесат и мене геловете, бе. Айде! Най-високата оценка! 10 и... колко да? Най-високата оценка от журито! 10 и 13, между това е най-високата оценка от журито. Най-високата оценка! Сега ме поресмете за котарачите! Да живеят дъгите, айде! Окей, добре, нека да видим. А обаче публиката колко ще даде на котарачето? Публиката? Колко оценявате котарачето? Колешки, извинявам се, ма това е за пети път 10. Обаче 10 и 13, 23 котарачето повежда. Най-високият резултат до момента в... Да, тази вечер имаме най-високият резултат в... Гласът на къщата! Благодарим, че гледахте и този епизод на Къщата на инфлуенсерите. Гласът на къщата ще продължи в четвъртък от 19, когато ще има доста драма. Но ще трябва да сме търпеливи до тогава. Не пропускайте нищо от Instagram и TikTok профилите на предаването и станете членове, за да ни подкрепите. Оценяваме го. Ще се видим, когато се видим. Чао! Не, а не да се продължава. Идва при тебе, хой при друг. Защото аз също си имам нерви. Мен също ме изнерва тази простотия цялата. Но защо се нервиш така? Защото има... Ти показваш много грозна страна в момента. Аре, стига! Слушай, ще се нерви аз. Ако ще спорите, спорете конструктивно. Конструктивно спорете поне. Не, защото аз мога да ти кажа всичките причини, поради които не те харесвам. Аз ти не ме познаваш, за да кажеш, че не ме харесваш. Не, напротив. Много добре стана. Само ще кажа, че аз съм много се радвам, че така стана. Това не е нейната къща, не е нейната маса. Абе, ето, виждате ли защо си изнервям? Не, моля. Сега ясно ли ви защо си изнервям?